Гледната точка на хотелиерите. Сега коментираме с заместник-председателя на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация Бранимир Миланов, на когото казвам добър вечер. Добър вечер. Здравейте, господин Миланов. Преди малко коментирахме с председателя на Агенцията по беженците преместването на украинските граждани. Има ли към този час и каква е актуалната ви информация, хотели, в които има проблем с освобождаването от страна на украинските граждани, които не могат да останат там? Аз не мога да кажа със сигурност какъв е точно проблема, но това, което мога да кажа и това, което знам, е следното, че една част от тях, от украинските бежанци, просто са се отказали да ползват тази услуга поради проста причина, че това, което предлага държавата, не ги устройва. Доколкото знам, са направени особено долу в Слънчев бряг и буферни зони. Тези буферни зони обаче това са палаткови лагери, също така неща, които общо взето за тези хора не са приемливи. Това, което всичко, това, което зависеше от наша страна като асоциация и като хора с хотели, сме го направили. Още в самото начало на войната ние предложихме хотелите си, дори нямаше все още някакво решение дали тези хотели, които са настанили вече бежанци, ще бъдат подпомогнати. Много наши колеги ги настаниха и ги хранеха с собствени средства. Сега това, което е взела като решение държавата, просто трябва да го изпълнят по някакъв начин. Така че положението е така малко, как да кажа, малко несигурно и висящо. Добре, аз разбирам, че в разгара на активния летен сезон 15 лева за настаняване на човек с изхранване за по-високата категория хотели наистина не представлява, как да кажа, атрактивна оферта. Възможно ли обаче и коментирате ли при вас вътре в асоциацията и въобще в бранша възможността колкото повече хотелиери желаят да се включат в тази програма, като дадат възможност на украинските граждани да доплащат за останалите екстри. Да речем по-луксозна стая, някакви екстри в стаите, някакво специално изхранване и така нататък. Това са много индивидуални разговори, но по принцип... Съществуват ли като опция, това ви питам? Моля? Съществуват ли като опция, това ви питам, защото ако правилно съм прочел, държавната програма, която влиза в сила от утре, в тези средства, които държавата ще плаща, не включва почистване на стаята и изпиране на спалното бельо. Но, например, ако украинските граждани желаят да се платят за такава услуга, хотелиерите склонни ли са на такъв тип допълнително плащане? Възможно ли е такова нещо въобще? По принцип е възможно, разбира се, ако някой е готов да си доплати, е възможно. Но вижте, държавата казва даваме 15 лева. Тези 15 лева, една част от колегите, които смятат, че така могат по някакъв начин да покрият разходи, значи въобще не може да става въпрос и за настаняване, защото това изхранване дори на 15 лева е много трудно нещо, но както и да е, това е друга тема. Дали могат, разбира се, че могат да се договорят, стига да има такива желаещи. Но доколкото ми е известно, много малка част от тези, които са хотелиери и наши членове, са се съгласили на такова нещо, поради простата причина, че такива договорки за допълнително доплащане просто не е имало. Ма те не сте ли случили? Не трябва ли тези договорки? От друга страна, една голяма част от самите украинци просто са напуснали хотелите. Да, но понеже казвате, такива договорки не е имало, такива евентуални договорки не се ли правят между хората, които са в хотелите и собствениците на хотела? Да, разбира се, така е, но ако има такива, то това са някакви единици, разбирате ли? Това са индивидуални случаи, още повече, че
Но по принцип има такива, които са се настанили, които не само чакат доплащане, а просто си плащат, но това са много малко хора. Да. Сега, кажете ми, господин Миланов, аз искам да изчистя и този въпрос. Вие ще ми кажете, защото сте представител на бранша. Кое е по-добре за хотелиерите по морето основно в момента? Празната стая, в която няма никой, или стаята, в която има украински бежанци срещу 15 лева на ден? Кое е по-изгодно от двете за хотелиера? 15 лева по никакъв случай, в никакъв случай не са по-изгодни, поради проста причина, че те ще въвлекат в допълнителни разходи този, който ги е настанил. Празната стая по принцип наистина е най-скъпата стая, обаче една голяма част от тези, които са взели такова решение, имат някакви резервации, имат някакви предварителни уговорки, имат някакви договори, които са сключени още през изминалата година. Не става въпрос за отмяна на резервации. Да, разбирам какво ми казвате. Те имат нужда от тези стаи. Разбирам. Аз ви говоря за стаите, които ще останат празни. И ви питам, по-изгодно е за хотелиерите, които имат свободни стаи, които не са заети с предварителни резервации, е по-изгодно да останат празни или е по-изгодно да вземат тези 15 лева? При така поставения въпрос, нали ви казах, по-изгодно е да е празна стаята поради простата причина, че разходите, когато има клиент, който плаща, за когото се плащат 15 лева, допълнителните разходи, които трябва да се направят, защото то върви и ток, върви какво ли не е още, обслужване, ред неща, които просто ще направят далеч по-неизгодно, ако стаята е празна. Дори ако в нея има настанени двама или трима души? Дори да има двама или трима души. Добре. Имате ли опасения, че, че така, има риск да се стигне до нелицеприятни ситуации, в които украински граждани няма да искат да напуснат хотели от считано от 1 юни, т.е. от утре? Не мога да кажа дали ще има такива ситуации, но ако има такива, които не искат да напуснат, просто те ще трябва да започнат да заплащат престоя си. Няма как да бъде по друг начин, няма как уредено да това. Добре, благодаря ви много, господин Миланов, за това участие. Разбрахме и каква е гледната точка на хотелиерите. Търсим я сега и пречупена през призмата хотели, които не са по морския бряг. Отиваме към Горна Оряховица, където също в един хотел са настанени украински граждани. Да видим как изглежда ситуацията там. Горна Оряховица е един от градовете, който приюти украински граждани след началото на войната. Една част от тях обмислят да се върнат по родните си места. Други са готови да останат тук като 85-те таврийски българи от Запорожие, които 3 месеца живяха в голям хотел в града. На България сега е много тежко. Българските хора, тежко им да живеете, войната се отрази и на тях също. Ние не искаме да висим на българските хора на шеята, не искаме да работим, да плащаме данъци. Искаме да имаме пари, да купуваме на децата каквото искаме, да живеем като български граждани временно, каквото догато се свърши войната. Алена Земляченко пристига от село Вячеславка с българска диаспора. Земляци и роднини от много български село от Запорожие са в групата в хотела. Те не искат да се разделят, разбирате ли? Те са леля, братовчетка, баба, дядо. Всичките са близки помежду си. Те са род. На нас от Украина пари никакви не идват. Ние се останахме, поското пристигнахме в България, нас парите се завършват. Ми дойдохме с зимни дрехи, на нас ни помогна Червен Крест, ни помогна български хора с лятни дрехи, ни донесва и обувки, и рокли. Оставането на бежанките в Горна Оряховица на свободен найем е трудно, тъй като масово в местните фирми плащат минималната работна заплата. Стресът при тях е по-голям от стреса при пристигането. Ако започне работа и изтече един месец, тя трябва да излезе на квартира. Излиза на квартира, но тя заплатите възнаграждението си от май месец го взема в края на юни. Аз имам висше образование по професията. Аз съм преподавател, работих в библиотека, в читалище на университета.
искам, много искам да работя и се разбира, че не може страната да нас съдържи всеки ден. Войната се задържи и не мислихме, че тъй дълго ще бъде. А сега искаме да работим и да се интегрираме. Но проблема в това, че не можем да... Ако же получваме зарплата, да, няма да можем да се съдържим и децата, аз имам два момчета, и да платим за жилище. Вече 7 от жените от хотела са излезли на свободен наем в Горна Оряховица. Местни работодатели са готови да осигурят работа на бедстващите от войната. Разбира се, че бих дал работни места, защото нашия бранш специално се нуждае поне от 30-40 хиляди работни места, които няма откъде да дойдат. Имаше запитвания, между другото, от украински граждани за работа. Предложихме им някъде около 5-600 евро заплата, ниско квалифицирана, защото те не познават добре езика, нямат опит, но като кухненски работници, като камериери, нали, бихме могли да наемем такива. Основна част от нашите сънародници от Украина ще останат в хотела в Горна Оряховица и след 31 май, заради съпричастността на управителката Цанка Димитрова с възможност да започнат работа в региона. С това видео завършва предаването днес. Аз ви пожелавам спокойна вечер. Останете с нашата програма. Сега е ред на прогнозата за времето. Веднага след това са централните новини. Още веднъж останете с нашата програма.